Трябва да знаете едно нещо. Когато ходите на такива събития, лекции, винаги сядайте по-близо до лектора. Тъй като човека, който говори, той има определена енергия. За да усетите колкото сте по-близо до него, по-добре. Говоря за ваша полза, не за това. Здравейте на всички! Здравейте! Много се радвам, че сте тук днес и че успяхте да организираме това събитие. Мен дава ми се върху в главата, но така да е в един момент да се случи това. С вас се създадахме на една екскурсия в Босна, покрай видели, не знам дали сте добавили на техния канал, да. И беше супер зареждащо, защото информацията, която получихме там, просто аз бях с мои приятели, всички сме на по 22 бяхме тогава и след това така ми даде много добър заряд в живота. И така, беше променящо събитие оттам нататък за нашия живот като цяло и вас какво да днес това. Да благодарим. Благодаря. Днес темата всички я знаете. Събрахме сме се да творим сърцата си към нещо по-ново и така да си направим малко фините настройки, защото едно замърсяване се получава в ежедневието ни, което е добре в такава среда, лека да се изчиства и да можем да действаме по друг начин. Искам да ви кажа за картините. Повечето от вас разбраха, Ига Русова е художничката, Варна е жената. Миналата седмица беше откриването. Като цяло са на изключително добри цени, за нея е важно да достигат до хората, не да се дигат някакви огромни галерии. Списъка с картините и цените е там. На всяка една от тях има номерче и ако нещо ви е интересно, може да погледнете. Както и пакет с дарения, накрая ако усетите, колкото ви е на сърце, може да поставите. Така че ви благодаря и давам много на вас. Благодаря, че за мен също беше много добра тази екскурзия в Босна. Видяхме изключително така святи места, както ми казват. Мястото, където се е появила Богородица на Меджугорие, един суфи дервишки манастир, тъй като на река Благай. Също и тези стечки, босненските пирамиди, въобще, който има възможност е добре да отиде там и да ги види тези неща. А на художничката поздравление, красиви картини, хубаво нарисуване. Винаги съм казвал, че когато един човек иска да е художник, добре е когато рисува, да има предвид, че другия, който гледа картината, трябва да разбира какво има нарисувано на нея. Не винаги. Да, казвам аз. Когато гледате, трябва да разбирате какво има нарисувано. Тъй като вие имате прекрасни сетива. И тези сетива се радват на такива красиви неща, а не на някаква мацаница, която въобще не може да разберете какво има на нея. И има една много хубава книга на един португалски писател, журналист Жозе Родриго Жидо Сантош. Човекът от Константинопол и втората част е Милионера в Лисабон. Става въпрос за най-богатия човек в света и хора като Ротшилд, Рокфелер са били бедни страни. Това е основателя на фирма Shell. Това е човек, който е взимал 10% от всеки барел петрол, добит в света. И са му казали мистър 10%. Представете се за какви суми става въпрос. Той е бил изключителен поклонник на изкуството, събирал картини и става предмети. И това казва с главния изкуствовед на кралицата, живяла тогава в Англия. Казва, след първата спомена, но казва, появиха се те, Пикасо, разни други, да изчезнат красотата в това изкуство. Но човек е плачал направо. И наистина жалко е, че това е, как да кажа, една извратеност в човешкия ум. Буквално отклонение, психично. За съжаление, това психично отклонение влияние на други хора.
Винаги, когато изнасям лекции, без значение дали е за йога или за суфизъм, това, което говоря е за възвръщане към нормалността. А нормалността е, ако ти имаш някакъв талант, покажи го този талант така, че хората да го харесат. Не да намацаш нещо. Аз съм виждал картина, половината черна, половината бяла, червена, 15 000 лева. Нищо не виждаш на тази карта. Това нищо. Има такива, където някой се разписал химикалката, 15 милиона, 20 милиона. Изпитам тези хора, които купуват тези неща, за да може да се стоят. Викам за това нещо много спорт. Не, въобще не става въпрос за спорт. Може би те купуват името вече. Да, разбирам, че те купуват името. Човек се намеса. Знам, точно това казвам, че хората, това е отклонение в тяхната психика. Хиляди години наред такова нещо не е имало. Хиляди години, разбирате ли? Не става въпрос за 20, 30, 50 години. Хиляди години. Аз не виждам нищо гениално в това да направиш едно плато по моята черна. Салвадор Дали. Значи той човек има някакви, че не е нормално, но има някакви гениално с неговите неща. Толкова са откачени, че... Както да, аз не искам да споря. Това е цел. Казвам защото тръгват те отклонения на психиката като цяло. Те не са тръгнали. Той викам вече за комерциална цел. Комерциална цел, учение на пари и така нататък. Другото е човек, който няма никакъв талант, той също може да нарисува нещо. Да, да се разпишеш химикал. Да си избършиш четите в боята. Това няма значение. Днес се събрали да говорим за суфите. Първо да си представя Васил Тосев. Занимавам се от 24 години вече с йога. И от допълна вече колко с суфизъм. 17-18 години. Преди да започна, изглежда ето така. Това е книжката, която аз съм направил. Поддръжка на човешкото тяло. Бях един доста болен човек с диагноза 1 година живот. Според лекарите казваха максимум 1 година задължителна операция двойна байпас на сърцето. Оказа се обаче, че те не са много правилни. Тогава срещнах моя първи учител по йога Венцислав Евтимов, който каза: аз бях като теб, същия бил болен. Казвам: окей, щом ти си бил като мен, сега ще стана. Кажи какво да правя и започнах. Тялото бързо се възстанови, обаче психиката беше доста трудна. Тоест, аз вече бях започнал да преподавам йога, бях ослабнал страшно много, но си взимах един антидепресант, който го взимах в продължение на 9 години. Тогава срещнах много учител Шибен Долахили. И тъй като много обичам да чета книги, не знам колко хиляди книги съм прочел, секунди, но една от книгите беше автобиография на един йога, в която има описание на тая крия йога науката като изпълнена книга с чудеса. И си казах: ето този човек ще помогне. Отидах на лекцията, беше тук в Въннето. И като го видях, някои хора да ми казват това нещо, те се изненадат. Първи учител беше тогава доста едър, с един голям корем. И си казах: приятел. Но когато взе да говоря, разбрах, че аз не знам абсолютно нищо за йога. Тогава стартирах отново пак учението при него, взех практиките. Естествено, практиките наистина свършиха много добра работа. След 2 месеца нуждата от антидепресанта изчезва. Нещо, което с 5 години практика в хата йога не може да стане. Затова казвам, че за да се докопате вие до една истинска практика, това е въпрос на късмет. Тъй като в момента всяка година вадат нови практики, които въобще не вършат от работа. Тук в тази книжка това е
под номер 4, дихателна техника номер 4. Това е практиката, която ако я правите, гарантирам да е изключително успех. И хиляди години в йога не се е правило абсолютно нищо друго, освен тази практика. Може да интересът ми към суфизма се запали от него, тъй като в Индия също има доста суфи. Те са от ордена чисти или чисти, както казват. Техните практики са основно пеене на едни песнопения, наричат се кавали. И той много често, когато водеше лекции, тъй като материята е изключително трудна, поне в началото правеше на половин един час прекъсване и пускаш такава музика и казва, че сега ще ви пусна една супер музика, малко да ви гледа да се. И така започна това интерес към суфизма. Тъй като преди никога не съм се интересувал от тези неща. Въпреки че четях много книги, основно ме вълнуваше лов, оръжия, така нататък. Лов, аз съм се занимавал дълго години, управител бях на мъжен магазин. Впоследствие се отказах тези неща, започнах само йога. Много в началото беше така. И тогава в Пловдив бяха дошли в театъра, имаше представление на такива въртящи дервиши от ордена на Мевлевии. Дни на Турция в България се водиха. Виждайки ги тези хора, не знам, нещо наградно ме привлече по тях. Отидах при шейха и му казах, искам да започна да се въртя. Той така ме погледна, каза, да, ти можеш, и ми даде 2 листа с инструкция. След доста години вече, когато ходих в Коня и правнучката на Мевляна Есен Челеби каза, трябва да имаш персонален учител, това те е шейха. И там учителът се нарича шейх. И така след известно време, като си говорим, и той каза, и му обяснявах тази случка, и той казва, ти знаеш ли, че аз съм бил? Оказва се, че същия човек, който ми стана учител, тогава е бил този, който ми е дал листата, аз съм бил забравен. Но те по датите ги сравниха. И така, на следващия ден започнах аз наистина този танц с въртенето. Отидах в книжарницата, намерих само тази книга Рубаи, която има изложена. Донесъл съм и доста книги, който искам може да ги видим после да си купите. Да, от някои са само периодично. Наистина нещата, които Мевляна ги е написал, е нещо изключително ценно. Не случайно, това са неща, които са писани преди 800 години. И до ден днешен са актуални. Най-четеният поет в целия свят, това е Мевляна Руми. Или Руми, както казва. Руми, тъй като тогава се наричала тази област, където той е живял, се наричала Рума. И оттам Руми. Това е надолу. Тогава не е имало Османска империя, било е Селджукски султанат. И той с баща си, между другото, до ден днешен тя ги почитат като царе. Понеже неговата баба е била принцеса. И оттам идва тази царска кръв от неговата род. И когато бил съм свидетел много пъти в мястото, където се събираме, казвахме макърството, когато влезе някой, задължително си прави един поклон. Дори мъже, когато влизат, се покланя, включително Ердоган, който го изкарва много страшно. Там тези нещата се разплащат. Така тогава се запознах с нея. Беше дошла една година в Мевлевихането, което е тук някъде наблизо, в Стария град. Мевлевихане означава манастир, в който са се въртяли тези дервиши заедно с техния шейх. То е било такова от 1411 година до към 1900.
след това го купуват от шейха, това нещо се разтуря. Но мисля, в Източна Европа единственото, което е останало запазено. По време на комунизма, знаете, беше ресторант Пълбен. Нещата са много запазени. Единственото, което не е запазено, имало е минаре. Минарето 1911 година има земетресение голямо, тук падна и се възстанови въобще. Но в Коня, ако сте ходили, сега преди няколко години направиха един музей с панорама музей се казва. Като нашата панорама, така е има фигури на хора в цялата, отзад е цялата в едни рисунки. Аз тази година, т.е. миналата година, когато ходих, че има едно клипче, там ме гляна, когато се е въртял, когато се чупили тези светличките. Това е нещо върви постоянно тази музика. А на горния етаж ме влюбиха нетите в света. Естествено, те са повечето в Турция. Почти всички са в Турция. Единственото, което беше извън Турция е това, което е. Затова там, когато се каже Пловдив, няма човек да не го знае. Първият път, когато отидах, и се срещнах така с един суфи, много интересен човек. Той тук къде си го казва на Пловдив или бе, вика, задължително трябва да отидете на гроба на Ситка Деде. Той е бил шейх, такива нашето наблюдение. И го избират да стане шейх в Коня. Той е шейх по небе. Всички тези шейхи има един шейх по небе. Иерархията при тях е много проста. Или си дървиш за масата, или си шейх учител. А всички учители има един, който е главен. Както да се каже командата, който каже да се прави. И избират, трябва да е най-мъдрия. Избира този нашия Ситка Деде и той тръгва пеша от Пловдив до Коня. Разстоянието е към 1200-300 км. И минава се много време, питат хората, нашите пращат запитване, видели ли този човек, но няма още. След известно време пак видели, те минали 2-3 години, докато пътуват тези съобщения. И накрая 4 дервиши тръгват за Коня пеша. Спират във всеки керван села и питат, видели си, минали от тук този мина, минали от тук мина, стигат до Коня, този човек го няма. Отиват в братството, посрещат ги, той нашия Ситка Деде, като отишъл там, чупал на вратата, излезъл на дървишкото, кажи той казал, искам да стана дървиш. Най-вижте сте. Гледал го, а тогава Пловдив е бил някакъв богат град. Той е бил облечен хубаво, аз те техни. Машото го сгънах. То Ситка Деде отишъл, взел на един просяк дрехти и върнал се, чупал там на вратата. Излезъл това дървиш. Може ли да дойда? Тогава Ситка Деде влезъл и станал обикновен дървиш. Значи да се дървиш в едно такова пекие, като начинаеш, знам много добре какво е. Значи трябва да изпълняваш всички дейности, да ме тереш, да чистиш, да правиш кафета, чайчетата на много чай са. Страшно чай. Да готвиш, да помагаш, въобще е безпрекословно. Малко видят някакво неподчинение, значи не става за да ще те гонят. Както и да е, стигнали нашите пловдивчани там в Коня, влезнали вътре. Питали, дойде ли този човек, казаха, не е дошъл, няма. И един е отишъл до тоалетната и гледа един много възрастен дървиш с брадата търка почките. Тъй като там фаянса е познат от стотици. И като се загледал, това бил този Ситка Деде. Казвам, деде, какво правиш тук? Той казал, възползвам се от тази възможност, че тук никой не ме познава. Това е една възможност да се надра егото. Вие може да си представите човек, да избират на най-високия пост, да раздава команди, той отива с брадата да търка почките и то няколко години подред там.
Това когато и това не е било чак толкова отдавна, преди 100 години. В днешно време колко са те, като го изберат някой на някакъв виж пост, всеки първата работа да се напери, да се напъчи, въпреки че съвременната история има един такъв човек. Това е Джидо Кришнамурти, на който съм донесъл 2 книги Медитации и свобода от познатото. Просто ще говорим за тази свобода от познатото, тъй като за мен това е единствената свобода, която може да съществува. Джидо Кришнамурти е избран за глава на Теософското общество. Не знам дали сте запознати. Това Теософско общество, да, това е изкуствена религия, създадена от Блаватска, продължена от Ани Безан, Чарлз Ледбитър и избират там колко момчета бяха, 7-8 момчета, да ги обучават и казват, единият от тях ще бъде природения Буда Майтрея. И след като дълго време били обучавани тези момчета, казали, това е Джидо Кришнамурти, той е природения Буда Майтрея и го сложили на глава на Теософското общество и е бил създаден един специален орден на звездата на изтока, който е обслужвал лично него като месия. Краля на Холандия е бил подарил един замък, в този замък се помещава това нещо. И когато го изберат вече официално го утвърден за Буда Майтрея и така нататък, първото нещо, което прави този Джидо Кришнамурти, събира всички ръководители на Теософското общество и изнася една реч, която надявам се скоро да я кача на моя сайт, ще да я давам, но как ми скочи от главата и сега се сети. Тая реч започва така. Той казва, събрали сме се днес, за да ви кажа, че от днес аз разпускам ордена на звездата на изтока и цялото Теософско общество. Във всяка държава има такова Теософско общество, включително и в България. И той ми казва, аз го разпускам. Защо? Защото истината е земя без пътища. Тя не може да бъде достигната чрез нито една религия, вероизповедание, секта, култ, организация от духовен тип. Това не е възможно. И казвам, някои много хора ще се разстроят от това нещо. Но искам да им кажа една притча. Вървял дявола с неговия приятел. И видяли един човек, който се навежда и взима нещо. И приятелят питал дявола, какво взе? Той му казал, да намери парченци от истината. Приятел на дявола казал, лошо се пише тогава. Напротив, аз възнамерявам да го накарам да организира. Организираната истина автоматично става лъжа. Това го е казал този Джидо Кришнамурти, когато е разпуснал този орден и до ден днешното Теософско общество. За да направиш такова нещо, трябва да имаш много огромно разбиране, една огромна енергия. Да виждаш нещата такива, каквито са, да виждаш истина. Мевляна го е постигнал също. И не случайно тези стихове, които са излезли от него, до ден днешен хората ги четат. И преди учат. И намират някаква мъдрост в тях. Тъй като това не са стихове, както в момента има много поети. Седнат и пишат някакви линии. Някой път тези неща се ответстват за епохата, в която са написани и хората ги четат и им се радват. В момента, в който мине тази епоха, това нещо се забравя. Докато Руми Мевляна не 800 години, а 800 милиона години да минат, пак ще се чете. Това нещо не е под властта на тебе. Хора като него, естествено, в софизма, според мен това е клона на исляма, който е дал най-много просветлени хора въобще в света. Одеве видяхме тук и книги, където беше написано Ибн Араби. Той е бил преди Мевляна Руми. Също такива с Саади, Хафез, Омар Хайям. Това са нещата, които са идвали в техните тела, са просто изключени. И основната мъдрост на софизма, миналата седмица в
моя йога център прожектира филм. И този филм започва така, с тази сентенция. Това е основата на суфизма. Колкото души има на земята, толкова пътеки има към божеството. Тоест, за всеки един пътеката започва от него. Това го е казал Джидо Кришнамурти, казал го е Меглана Руми, казал го е един господин Рамана Махариши, индийски йоги, светец и така нататък, за който са написани доста книги. Той е започнал момче да се интересува от тези неща, да се занимава с това. Когато авторът на тази книга, автобиография на един йоги, за която ви говоря по тебе, отишъл при него на посещение, Парамахамса Йогананда, и казал, искам да ти задам два въпроса. Казал, добре, задай. Попитал какво трябва да бъде духовното учение за нас. Това Раман Махариши подскочил и казал, няма духовно учение за нас. На всеки един по-отделно трябва да се каже, ти трябва да започнеш с себе си. Не с някой, с себе си. Не с Буда, не с Исус, не с Кришна, не с Мохамед, с себе си. Никой не иска да започва с себе си. По-лесно е да се увлече с тези външни фокуси. След това му задава втория въпрос, много интересен. Казва, добре, виж сега, Бог се виждаш, си благ, си мъдър и така нататък. Защо е създал всичко това страдание, всичките тези кризи? И Романа Махариши му учи нищо. Това пак го питам. Същия въпрос, това мълчи. Така и казва, чакам това отговор. И Махариши подскочил и казал, какъв Бог? Какво страдание? Кой страда? Енергията на тези въпроси е просто огромна. И всеки един човек трябва да си ги зададе и отговора, който дойде отвътре навън, ще го трансформира. Такава сила е имало задаването на тези въпроси, че Парамахамса Йогананда се поклонил и избяга. Никой не иска да започва със себе си. Като погледне навътре, не е много, както е неща. По-добре е да се занимаваш с външната неща. Както идва тук йоги, казват, вие, за да напреднете в йогата, сега трябва да станете вегетарианци. Викам, добре, не. Какво общо има на това, което ядеш, с идването на разбиране? Всички тези суфи, които ви говорих до сега, нито един от тях не е бил вегетарианец. Тъй като в тяхната култура да дадат месо. Разбирате? Даже имат специална практика такава. Както индийците, които преподават йога, тъй като тези, които я преподават, са свещеници и тяхната каста не яде месо. И затова те, когато идват тук, препоръчват да не се яде месо. Същото нещо те суфи, те пък ядат много месо. И аз така бях започнал да ям месо, тъй като бях ослабнал много и започнах по физически проблеми. И ядях по-малко, много, честно казвам, не ми се ядеше. И той мъже и казваше, вика, Васко вика Вели. Това е моето мусулманско име. То Вели вика, йоги вика вегетарианци, затова не искат да станат. А те имат практика да отидат и да се наедат, ама получва се една маса, докато не се изяде месото, не се става. И тогава се ходи и се прави тази тяхна практика зикер. Тъй като преди не знам кой си век там, не знам точно кой век, някакъв дервиш много така се издигнал, да кажем, дошло на просветление, когато правил следното нещо. Наяждал се много с месо и ходил на гроба на Атеш Бас Вели. Атеш Бас Вели, това е готвача на Меглана Руми, който се счита, след Шемсите Бризи, Меглана Руми, третия, този Атеш Бас Вели. Когато ходят други мегради от други градове, реда на почитане, който се отдава, е първо на Меглана, после на Шемсите Бризи и се ходи на гроба на Атеш Бас Вели. Както и след като се найдем един състав сол, отиваме в горната част е оставена за поклонници, а долу, където е самия гроб, е за ключка. И шейха има ключ, влизаме вътре, сядаме покрай гроба, на един цемент с една тънка черпчица, сядаме и се започва тая практика зикър.
Това е една от основните практики, които се практикува от всички. Тя се практикува и от мъже, и от жени. Тоест, пее са на арабски, 99 имена на Аллах. На арабски това се казва Есмаил. Тези имена избират се няколко от тях и се дават се с някаква мелодия. И след това всички се хващат така през ръка и се започва с една кратка такава, която се казва. Колко време продължава, не знам. Това накрая може би час, може би повече. Човек така се отнася, че забравя къде е. Тоест правещия изчезва, остава само правилно. Много интересно, който има възможност да прави такова нещо. И следващата им практика, която е, това е въртене. Но при въртенето се допускат само неща. Такава е тяхната традиция. Естествено, никой не пречи на жените вкъщи да се въртят. Както някоя жена мен тук може да се казваме, пробвай как. Въпросът е да си в центъра на някоя стая и да няма около теб някакви твърди предмети. Че един мой приятел беше догледал как се върте някъде и казва, това е много лесно. И тя като се въртал два пъти и падна да си ударя главата. А ако вземете мерки за безопасност, не е проблем. Мога да ви кажа и как става това нещо. Винаги задължително трябва да е обратно на часовната стрелка. Защо обратно на часовната стрелка? Ами много лесно, защото мисълта винаги се формира по часовна. Това е доказано с научна апаратура. Хората тогава не са имали тази апаратура, но се знаят. И всички истински практики, които могат да доведат до някакво възможно просветление, са обратно на часовна. Включително и нашите хора, мисля, че те са обратно на часовна. Затова и тези души се въртат обратно на часовника, за да започне мисълта постепенно да разрежда и евентуално да дойде пауза между мислите. Това е общото между йога и между суфизма. Тоест, практиките може да са различни при двете течения, но това, което са казали йогите, доказват и суфите. Тоест, първо това, което говори, го е говорил Кришнамурти, говорил го е Рамана Махариши, говорил го е Патанджали, говорил го е Кришна, говорил го е Авадхута, говорил го е Аштавакра. Нещата абсолютно се покриват. Може да са казани с малко различни думи, но това, което се казва, е абсолютно едно и също. Аз това казвам, че истината винаги е крайна. Природата на истината е крайност. А ако истината не е крайна, тя не е нито истина. Само лъжата може да бъде разнообразна. Върху нея може да се дебатира, да се дискутира и така нататък. Истината е тази, трябва да се каже и точка. Патанджали казва в Йога Сутрите, че йога това са временни паузи в непрекъснатата циркулация на ума. Тези временни паузи се наричат йога. Затова на мен лично много ми е странно на кой идиот е дошла идеята да прави състезание по йога. Има републикански, европейски, световни и така нататък. Това са абсолютно пълни глупости. Може ли да се прави състезание по пауза? Това е абсолютно невъзможно. Естествено, аз знам защо се прави това нещо. Тъй като когато има състезателна дейност, се превеждат пари. Ти е немислимо за един йоги да тръгне да се конкурира с друг йоги, ако той наистина е йоги. Как аз мога да се конкурирам с теб? И ще кажа, аз имам златен медал, но ти имаш сребърен, аз съм нещо повече. Самата идея за това е абсолютно идиотска. Но всичко е свързано с печеленето на пари. Това е основата на йога в момента в целия свят. Да се правят пачки. Суфите на изток, те казват друго. Да умреш преди смъртта. Това е целта на
на София. Тоест, да умреш преди смъртта означава да дойде тази пауза. Тъй като когато има паузата, тялото е все абсолютно мъртво. Мога да ви гарантирам, в това тяло са се случвали паузи между час и два някакъв път. Вероятно съм ги засичал, тъй като трябва да започна някаква практика и да се запише в колко часа започвам, в колко свършва, за да усета разлика. Но се случва преди 2 часа практика, такава пауза, която става в тялото, няма абсолютно никакво усещане. Абсолютно нула. Много хора при мен казват, аз случи се паузата, излезахме извън тялото, пък отидахме в тази галактика, пък в една галактика, пък това видяхме, пък това видяхме. Виждате ли нещо, трябва да разберете, че ума работи. А щом ума работи, пауза няма. Има ли виждане? Без значение какво. Ума работи. Дори да видите най-свещеното нещо, Архангел Михаил да видите, трябва да знаете, че това нещо излиза от вашия ум. Вие виждате вашия ум, не нещо. Това, което сте запаметили, това вие виждате. Не е възможно да видите нещо друго, освен това, което е запаметено от вас. Затова тази книга се казва Свобода от познатото. Познатото това е, което сте натрупали през вашия живот. Най-казано днес, бих казал още от самото раждане, дори от корема на майка. Всичко това нещо се наслагва. И вие виждате благодарение на него. Вашите сетива, очи, нос, уста, уши, всичко това е свързано с вашия ум. Това съставлява тези 5 сетива. Тези сетива са свързани с резервоара на вашето съзнание, т.е. това, което е натрупано. И затова той казва, единствената свобода е от това, което сте натрупали от познато. За да разбереш себе си, не ти трябва да търсиш още познание. Безмислено. Напротив, трябва да се започне с една проста и семпла практика, да се прави само тази практика дълго време и да правим едно, казва се, себе наблюдение. Да виждаме откъде произлизат нашите чувства, нашите емоции. Това са толкова инфантилни неща, чувствата, емоциите, обаче много хора и психолози наблягат силно на това. Кажи сега какво усети, какво чувство поражда това, какво чувство поражда това. Това няма абсолютно никакво значение. Тъй като чувството, което се поражда, е само базирано на това, което е натрупано във вашето съзнание. Ето, примерно, майката е фен на ботото. Играят ботото, сядам аз до него, фен на лото. Вкарвам ботото в гол, майката се смее, аз плача. Има един единствен факт, едно колелце, кръгло, е минало една линия. Фактът е един. Чувствата, реакциите са абсолютно различни. Така че тези чувства и емоции в един момент отпадат. Който иска може да направя пак прожекция на този филм Базис, може да дойдете да видите там нещата. Да ги видите тези хора, истински свет. Наистина реални свет. Такива хора в днешно време има изключително малко. Тук на Запад да видите такова нещо, според мен е невъзможно. Въпреки че лично аз съм срещал. Тук на подлеза на централна, преди тунела, една година минава, не виждам един циганин, два свеча. И минавайки покрай него, му погледна в очите. И веднага се върнах и отидах и започнах да така. Може би 2 часа се поговорих с този човек. Това беше истински суфи човек, истински йоги човек. Той човек не искаше нищо. Това е първият белег на един суфи и на един йоги. Исканията да замръкнат. Той се стои там и наблюдава. Ако отиде някой, ще ме лъсне. Ако не отиде, няма да ме лъсне. Не е тръгнал да калкулира, днес ще лъсна 10 чифта, ще лъсна 20 чифта. Ще събера толкова пари, ще купа машини, които лъскат те. Ще ги сложа по хотелите, примерно с стотинки. Полегче, аз ще ходя само да прибирам печалата. Такива мисли през него не минава. Той седи в състояние на пасивно
наблюдение. Това е много трудно, изключително. Това е невероятна практика. Просто да седите и да наблюдавате нещата, без да ги преценяте, анализирате, категоризирате и така нататък. Нарича се наблюдение без наблюдаващ. От такова наблюдение може да дойде изключителна енергия. Може да дойде сливане между наблюдаващия и наблюдаването. А ако наистина тези неща изчезнат, вие наблюдавания обект ставате едно. Може да е за кратко, но наистина това нещо става. При мен се е случвало само няколко пъти, но усещането е изумително. Пожелавам на всеки един от вас да го изпита. Оттам тръгват тези трансформации в хората. Няма човек, който да е минал нещо истинско и да не е получил трансформация. А за тази трансформация, знаете ли колко време трябва? Една много малка част от секундата. Тази много малка част от секундата променя вашето ДНК. Когато го казах на един приятел, той каза, това не е възможно, като ДНК не може да се подвези. Напротив, точно така се. След това вие не сте същите. Това е гарантирано. Има история за Мевляна Руби, как една жена му рисувала портрет, каза, искам да те направя портрет. Рисувало един път, отива след известно време, той не изглежда ли като друг път. Нормално, човек е минало нещо през него, има някаква трансформация, понеже всяко едно такова нещо, което идва отвътре навън, то прави някаква промяна и на физическа ниво. Не само на ментал. А през него са минали много такива. Тази пауза, която той е получил преди това въртение, казва, че Шемси Паризи го е научил на твоята висши танц. И когато напуснал той коня, Мевляна бил много разстроен от това. Той е бил изключително влюбен в своя приятел. Като говоря влюбен, нали не говорим за някаква такава извратена любов. Значи той е влюбен в разбиране, което излиза от този човек. Малко са хората, които търсят разбиране. Много малко. Хората са ориентирани към авторитети, не към разбиране. Ако вие сте ориентирани към разбиране, това разбиране може да го поемете от някоя детенция, от някоя чистачка, от някой ваксаджия. В такива хора, да ви кажа, съм виждал много повече мъдрост, отколкото в така наречените духовни личности. Духовните личности се изтъпанат, сложат някакви дрехи, накичат с разни диадани, гривни, глупости и така нататък, пуснат си едни бради, мустаци, гълбоси, изглеждат важно, седат, някои не се усмихват много сериозно, други пък се хвилят постоянно и ръсат някакви тъпоти от сорта на любовта, светлината, мира, щастието и много. Значи всеки, който ви говори за любов, мир, светлина и щастие, трябва да знаете, че ви зарибява. Както каза преди, аз съм бил рибар. Рибар е така хвърля една захранка на рибата да пълни. Може да ви предложат безплатна практика, нещо такива. После, естествено, нещата ще се забатачат много. Истинските учители говорят за смърт. Това е учително. Такъв, който ще сложи край на вашите зависимости, на вашите страхове, на вашите желания, на вашите амбиции. За такава смърт говоря. Смъртта на аза и его. Това са фалшиви неща. За съжаление, нашето общество се ориентира все повече и повече към придобиване на едни материални ценности, които ценности е голямо. Материални придобивки, които нямаме абсолютно никаква нужда от тях. Трубване, ако погледнем вътре, празно. Това празното няма как да го запълниш, колкото и да купиш. Колкото и къщи да купиш, колкото и коли да купиш, апартаменти, яхти, които вътре това ще се празно. Няма да стигнеш никога до нивото на оня цигани ваксаджията. Никога. Който седи там и не иска абсолютно нищо. Той е доволен там, където е. Тук и сега.
Суфите казват, че тяхната религия е религията на любовта. Аз много често, като ходя в Коня, имам един приятел там, професор. Той каза, всички самите суфи мусулмани. Вие сте забравили основното, което той казал навярно. Той казва така, влюбеният не е мюсюлманин. Бъди сигурен в това. В религията на любовта няма вяра и безверие. Влюби се и никога не ще си поделен. Ако ти си влюбен, ти винаги се разделя. Винаги мислиш раздела. Как можеш да избягаш от това разделно съзнание? Много е трудно. Първо трябва да дойде една огромна енергия. Аз тогава бях започнал да разказвам Руми, който бил притеснен от това, че неговият приятел е напуснал Коня. И той, за да се разпуши, отива при друг негов приятел, който се казва Селекадин Зерков. Селекадин Зерков е имал златарски магазин. И той отива, обаче неговият приятел го няма. И се заслушал в тези ковачите, които чукат злато. И това нещо му се сторило като музика. Ако искате, може да влезете в моя фейсбук и да чуете тази музика, как върви в този панорама музика. И той се заслушва в това нещо и започва да се върти. След известно време пристига неговия приятел, казал на златарите, чукайте, ако ще цялото злато да стане на прах и да го изхвърлят, и не спирайте. Той също започнал да се върти, мисля, че 9 часа да се въртява, 8. Самият Мевляна се е въртял 36 часа. И след тези 36 часа падна. Другия ден някой му казал, така, просто се въртя, но накрая все пак падна. Мевляна казал, не аз падна. Тоест тази идентификация с Аза тотално изчезна. Това прави една малка пауза в мисълта. Мислите изкърбяват страшно много енергия. Уникално много. Тогава на времето все пак е било по-малко. В днешно време хората са постоянно залепени на това. Постоянно, цял ден. Даже докато шофирам наблюдавам, както някоя кола преволичи и кара с 20 км, като го затмина и гледам момче момиче и как пише съобщение. Цял ден е в тази виртуална реалност. Тази истинската реалност ни им харесва, затова такава виртуална дава. Трупането на тази информация никой не си дава сметка, че това нещо вкарва някаква информация в нашата памет. А тази информация не излиза. Тя се стои там. Избора от цялата тази информация формира нас като личност. Затова много ме е странно сега, като има такива курсове за личностно развитие. Това е една огромна тъпотия за всеки, който може да разсъди дори малко. Какво означава личност? Личност означава аз и его. Всички тези духовни учения стари казват, че на това аз и его трябва да се сложи край, не да се развива. Обаче сега този аз и его ориентиран към общността. И на такива семинари, елате сега ще ви направим успешни. Как да бъдете богати, как да си спечелите богат мъж или богата жена, как да си купите мечтаната кола, как да си купите мечтаната кола и да не такива. Вижте ли така? Аз ви гарантирам, че те, които правят семинари, те ще си ги купат тези неща, не ви. Трагична работа. За съжаление, човешкият род за тези хиляди години няма абсолютно никакво развитие. Аз съм чел неща, които са писани преди, примерно, Авалската Гита, не знам преди колко хиляди години е писан. Хагават Гита ясно казва, че на около 5-6 хиляди години. Преди Хагават Гита има една Аштавака Гита. Тя е хиляди години по-стара от Хагават Гита. А Авалската Гита е още хиляди години по-стара от Аштавака. Навсякъде тези неща са казани толкова ясно и подробно. Обаче хората не ги четат, или ако ги четат, абсолютно не ги разбират или ги отхвърлят. Тъй като когато му е обосновено в определено нещо, той дори да чуе нещо различно, той веднага го отхвърля, понеже то не съвпада с това, което е запаметено в него.
Затова и Джидо Кришнамурти казва, една от най-висшите практики, която може да практикувате, е слушане без противопоставяне. Тоест, когато отидеш само да слушаш. Да няма да сравняваш, да анализираш, да преценеш с това, което е вече натрупано вътре в теб. Оттам се получава това проблем. Това нещо ще би уникално много енергия, никога не го съзнава това нещо. Тоест, затова и казва, истински религиозният човек е този, който събира енергия, за да види това, което е, а не я разпилява за това, което би могло да е. Когато ходите на такъв семинар за личностно развитие, това означава, че вие просто бягате от реалността. Вие не се харесвате такива, които сте, искате да се развиете в нещо друго. А ако погледнете навътре, какво се получава? Тогава цялата тази глупост тя отпада от само себе си. Много трудно погледне човек. Изключително. И затова тези хора са го правили по този начин. Затова и те са оттегляли в такива общности, които са практикували тези практики. Въпреки че някой при тях не е забранено. На дървишки не е забранено да се жени, да има деца, да се действа. Даже напротив, както и на йогите. Казва, добре един човек да си смее, да си гледа жената и децата. Разбирането си е разбиране, но продължаването на рода също е изключително важно. Той не че всички ще приключат. А тук идват разни гурути и им дават саняси. Саняси им казват няма да се женят и не дават мъже с жени да се събират. Това е изключително важно. И това нещо го пропагандират като името на йога. Но въобще истината в момента в света е изключително малко. Аз миналия път го казах, говорихме така с учителя, виждам, че разбирането много не се разпространява. Тоест казваме го и то се отклони се занимава. Колкото глупостта, измислиха една въздушна йога, сега гледам почти всяко страница на кичени на таваните минералки и се въртат паяци. И казвам, това е йога. Това още абсолютно нищо разбирателно общо няма сега. Абсолютно нищо общо. Може да има някакви ползи за тялото. Не е изключено. Но няма абсолютно нищо общо да се смисъл. Въпреки всичко, тази глупост се разпространява като пожар. Както и практиките на медитацията. Ако искате да разберете какво е медитация, вземете някои от тези книги на Кришнамурти и прочетете. Никой не иска да ги четете. Казва, да си говоря такива, нали, до вечера, че седем ще правим медитация. А всички древни автори са казали, медитацията е благословията на човешкия род. Тоест медитацията е разбирането, което идва от това наблюдение. И за да се случи, наистина трябва да има натрупана огромна енергия в тялото, за да тръгне този процес. Значи първо тръгва тая пауза и оттам тръгва това нещо вътре. Левяна Руйгова каза много. Знанието, че нищо не знаеш и нищо не може да знаеш, отваря малкият прозорец врата между теб и неговото да живи широко отворено. Послания тръгват от него до теб, от теб до него. От него в теб. Това са такива малки неща, които може да ги разберете. Едно, че ще дадат една огромна енергия и ще направят една невероятна трансформация във вашия живот. Както Вяра каза, когато бяхме по-миналата година в Босна, аз там им говорих, значи тук ще направим един час лекция. Докато там беше, моите лекции бяха няколко дни от сутрин до вечер. Почти бе. И се видя, че има трансформация в нея. Тъй като тази енергия, която върви в едно тяло, има способност за индукция. И затова казах, че колкото е по-добре да седне човек по-напред, колкото да седне по-назад. Или когато видите, ако отидете на представление с тези дервиши, които се въртат, седнете възможно най-близо до теб. Може някаква изтичка да прескочи. Това нещо съм го наблюдавал.
Виждал съм такива изкрички, които прескачат как трансформират хора, точно за част от секунда. Нали, не обичам да изподелям тези неща. Те налагат определени представи. Поканата е всеки да започне само от себе си. Да не се занимава с други неща. Но тъй като ние сме раждани са и сме в определена религия, веднага ни вярват. Християни, мюсюлмани. Аз се чудя това, как не съм убили, като казвам, че не е мюсюлман. Тъй като всички суфи са се направили техни ордени. Това са Мевлана Руми, Саади, Сима, негов орден. Ахмед Рифаи си има негов орден. Бахаудин Накшибенди си има негов орден. Абдул Кадир Гейляни, друг орден. Там в Индия, както казахте, е чисти. Самият Кабир, който също е бил един изключителен суфи на български, има такава книга, може да потърсите, казва се песните на Кабир. Да видите какви неща има вътре. Кабир е бил един прост такач. Обаче явно за него това е била практиката, тъкането на стана. Докато тече и той изчезва. Разтваря се. И шегува се доста с на храма, на индийския храм, който е бил първосвещеника и както и ходжите на джамията. Ходжите излиза на горе на минаретата те и нали вика: Аллах, кой е права? Това нашия Кабир отдолу викал: Ходжа, кой се развикал? Това вика: Аллах, да не е глупик. И тогава ходжата с свещеника на индийския храм са наговорили да запалим къщата. И Кабир взел една главня от къщата и отишъл на площада и казал: Кабир призовава всеки, който иска да дойде с него да му запалим къщата. Да запалиш къщата означава да изгориш всичко това, което е натрупано в теб. Това има много дълбок смисъл. Много дълбок. Те понякога нещата ги говорят с, как да кажа, с някаква загадка. Трябва да... И ти да имаш някаква енергия, за да усетиш това нещо, което се казва. Доста хора четат Божили Кришна, моите казват нищо не разбира. Към изяви, четиш и бедно, тогава хепа неща. Затова са тези практики. Като правиш практиката, постепенно енергията си. В един момент разбирането идва. То е автоматично. Значи разбирането, което се случва с помощта на интелекта, не е абсолютно никакво разбиране. Аз съм имал такива случаи, идват хора, тая сутрин на Патанджали нещо не може да разбира. И му обяснявам аз 2 часа и половина една сутра, и аз сега към нищо не разбира. Това е обяснение на интелектуална работа. А трябва да се пробуди интелигентността. Значи интелект и интелигентност са две коренно различни неща. Интелект е това, което сме събрали през нашия живот, базата данни и скоростта на боравене с тези данни, това се нарича интелект. Интелигентност е когато това разбиране тръгва да тръгва. Когато хора, които като Кабир нямат образование, Юнус Емре, там има една книга, Капката, която става океан. Юнус Емре е бил абсолютно неграмотен човек. Пастир. Обаче нещата, които е написал, са изключителни. Това е когато направиш тази връзка и нещата тръгнат отвътре. И затова тези въпроси, които отдели тук ги споменахме. Какъв Бог? Какво страдание? Къде страда? Задавате си някакви такива въпроси и когато дойде отговор отвътре навън, тогава ще видите трансформация. Тоест затова Мевлана Руми казва също нещо. Той казва така: не търси водата, търси жаждата. Не търси отговори, които дават продължение на твоя аз. Търси въпроси, които ще го трансформират в нещо друго. А всеки казва: аз кажи това. Трудно. Все си мисли, че на небето. Всичко, което искате е вътре. Не е вътре. Днешната лекция е една покана към вас да започнете нещо. Някаква практика, към някаква промяна. Щом сте дошли тук, вие
Явно нещо вече го усещате. Иначе нямаше да бъде. И дано това нещо да стартира. Колкото повече има такива хора, толкова по-добре. Тъй като всичко е лично пример. Това, което правим ние. Иначе това, което се прави навън, вече отвеждаме. Там нещата е само алчност. Натрупаме повече и повече. Ние в крайна сметка, когато си отидеш от този свят, една къпичка може да замислиш. Затова Мевляна е бил, той е канал при него всички. Най-известната сентенция негова, която е написана на хиляди места, това е: ела, който да си, дали езичник или на огъня се кланяш или неверник, дали да си пристъпил своите обети хиляди пъти, пак ела. Нашата врата не е вратата на отчаянието, ела такъв, какъвто си. Виж, това не е покана да те трансформира. Ела такъв, какъвто си. Затова той е имал ученици от всякакви религии. Затова, когато той умира и отива да го изпращат, и неговите ученици мюсюлмани са възпротивили, казали: как може да ние изпращаме нашия шейх мюсюлмани, тук има евреи, християни, все. Отишли там при градоначалника и наказали и излезъл евреин и казал: виж, за нас Мевляна беше като хляба. А кой не е гладен? Другия християнски е казал: виж, за нас Мевляна беше като слънце. А слънцето огрява всички, това не прави разлика. И като казал това, и тогава точно нека всички да се съберат и да го изпратим заедно. Миналата година на Шебия Рус, това е празникът, когато е починал Мевляна Кузе, в Коня от 7 до 17 декември над 2 милиона души са родени. Аз не мога да го напиша какво стълпотворение беше. Първите 1-2 дена си казвам: после като бъда на третия ден, това няма да влезеш. Ходихме в една църква да видим света Елена, понеже първоначално там има много християни, от 300 и някаква година. И един огромен хор, целият различен от швейцарско съединение, и така нататък. Отгоре също има сгради, всичко е разрушено, естествено. Отидахме в църквата преди да отворят и понеже отидахме да разгледаме катакомбите и се върнахме, може би 10 минути след като отворят. Не можеш да влезеш. Толкова много туристи. Хиляди тълпи. Теглили това място, виж колко години подред. Тази година, миналата година беше 750 години от смъртта. И хората се вдъхновяват от тези мисли, и не само от него. Както казах, Ефес, Сади, Умар, Хаям, не говоря. Не съм изключил много неща. Разбирането може да излезе от всяко едно. И точно това е хубавото на тези неща, да ги видим, че е възможно тази връзка да се случи и да започнем да правим правилните практики. Не да висим като паци от тавана и да медитираме. Да влезеш така в една свежа. Това се счита за медитация. Седиш, гледаш свечка и се концентрираш. Или някакъв портрет на някакъв светец, или гуру, или бог, не знам си какво. Без да виждаш, че това, което концентрираш, е аз. Какво би си получило, когато концентрираш дълго време аз? Ами ще получиш концентриран аз. Увеличаваш егото все повече и повече. Никой не се замисли за такива прости неща. Това са прости неща. Мога да ви дам един пример за разбиране. Преди години в една от залите, където преподавах, излъчих такова филм за водата. Как като кажеш: обичам ти, кристалчето става едно симпатично, казваш: мразите, но такова и хората: сега почвам да пишем лепенки и лепенки шефта, обичам те, какво щастие, това пък щастието такава е знала, че просто не мисля. Как че да е? Свършва филма
хората много доволни, казват, добре, че ми прожектирам, викам, така е. Викам, какви изводи се направи? На водата ще пишем. Обичам те, любов, мир, единение и дръмбра. Много добре. А кой викам е решил, викам, че това симетричното кристалче е доброто, а онова сплесканото е лошото? Може ли да обратно? Това е поредната набита представа. Значи ние вървим по едни представи, без въобще да се замислим. Разбирате? Казвам, окей. Вие тогава бяха се някакви духовни личности. Викам, вие вярвате ли, че Бог е проявен навсякъде и във всичко? Да. И викам, той тогава ще е в едното представа, ще е в другото. Така че не се направи. Защо искаш тази промяна? Любов, мир, светлина, щастие. Защо я искаш тази промяна? Това е правилният въпрос, който трябва да се зададе. Защо го искаме това? Това означава само едно, че това тук в момента, което сме, на нас не ни харесва. Как можем да направим тази промяна? Като се пишем такива глупости, като се слагаме снимки на къща, на кола и се тренчваме, така как ви казват сега, превичаме, вика ще дойде. Снимаме ни пачки и вика сега ще дойде. Това нещо го представят като сериозна практика. Или карта тала. Ела сега ще гледам тук. Сега като бях в Коре, ходих на госта на един приятел, Джилялидин Берберово. Тук на български има издадена негова книга "Мистичният лъжец". Нашия Стилян Иванов, в този филм, който го направи, се спомни, има интервю с него. Дервишки мистиците на изток. Той е човек, който прави неща отвън. И отидах на госта, пих чай, имаше момчета, момичета много. И той казва, сега ще правим вика руми там. И вади една такава картина. И с такива квадратни. А това са стихове на руми. И всеки чете един. И теглят едни, четат момчета. Той казва, сега момчета срещу момичета правят вика дуел. Едно момче седна от мен ме подава кутията. Той му казва, това вика няма нужда да му даш, той да виж вика. Давайте вие. Четете. Четат и виждам ли тези хора как наистина са толкова по-различни от нашето общество. Толкова по-различни, че направо да се плаче. Хора наистина ориентирани към търсене на истина, а не да се заблуждават с някакви неща. Той не ти вади сега тези карти, трябва да ти обяснява сега тук любов, пари, късмет, но трябва да оставиш на тази карта 100 лева, на другата 500. И затова на мен, когато ми кажат, ти си духовен човек, казвам не. Там не става. В тази графа са такива хора, да не искам да имам нищо. Жалко, жалко. Така, мина час и нещо. Вие, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря. Също така сте добре дошли в моята йога студио на практики, почти всеки ден има. Отделно организирам йога лагери. Тази година в Сарафово ще имаме 2 лагера юли и август. 10 дни. От 7 до 17 юли и от 18 до 28 август. Това е може би едно от най-добрите неща, които може да направите за здраве. На тези лагери доста често са дори хора, които употребяват наркотици. И там ги отказват. Доста често са дори хора с психични проблеми, проблемите изчезват. Но това нещо, за да продължи, нали? Тоест, тези практики трябва да си ги продължат. Там за момента нещата се случват, но ако ги продължите, вероятно това, което е било, пак ще се върне. Тъй като вие сте отражение на вашия начин на живота. Това, което правим, е една математика. Вашия живот е 1 плюс 1 равно на 2. Когато вкарате тези различни неща, става 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 става 4. Но ако се върнете на 1 плюс 1, пак е. Значи Вселената и математиката няма как да бъдат.
Затова правим ли нещо временно, резултатът е временен. Винаги казвам, диетата е нещо временно, резултата няма как да бъде постоянен. Не е да отидете в някой хотел да ви сложат на плодове и на чай и стоите там 2 седмици, сваляте едни килограми, после връщате си и килограмите се връщат. Нормално, че ще се върна. То обратното би било направо чудо. После пак ще отидете. Никой не осъзнава, че просто трябва да си промени начина на живота. Ти си отражение на това начин на живота. Прави някаква промяна. Дори да е малко. Винаги съветвам хората, започнете с една малка промяна. Ако са много нещата, които вкарате, понякога ума се плаши и директно се отказва. Затова вкарайте една малка, после втора, после трета, после четвърта. Интелигентността е в вашето тяло. Това е интелигентността. Тук горе е интелект. Тоест, тялото усеща това, което правите, че е полезно, затова се продължава. Въпросът? Щастието. Може да се разграничи и се обясни защо щастието е. Естествено, щастието това е една представа. Моят учител на едно интервю го питаха, вие ще си човек. Той казва, вижте, аз нямам нито една представа за щастие. Следователно не съм нещастен, но това е достатъчно. Защото, понеже щастието, значи един има представа, че ако има такава хубава къща, ще е щастлив. Или ако отиде на морето, ще е щастлив. Или ако не работи, ще е щастлив. Една моя ученичка казва, аз като ще се намеря, когато вече няма да работя и ще съм щастлив. Тоест, щастието е една илюзия, тъй като когато тая представа я придобиеш, виждаш, не е това. И после идва нещо друго, и почва да го целия живот и минава гони на някакви глупости. Ако нямаш представи за щастие, няма да гониш нищо. И тогава ще бъдеш тук и сега няма да купиш и нещо. Хората това не могат. Това е един от най-грешните пътища още в началото на човешката еволюция. Представата за щастие. Че трябва да е нещо различно от това, което е сега и тук. И ти постоянно се блъскаш в някаква илюзия да направиш нещо различно от това, което е. А те представи, те идват от средата, в която си. Разбираш, те не са твои. Това са просто представи чужди, набити представи. Както, ако сте гледали този филм за боговете, сигурно са поводели, по нея не можаха да се оправят с едно шият Кока-Кола. Дойде много да го изпълнят. Представи си новия човек да отидеш да надвижи едно Ферари. Какво да го прави това Ферари? Докато тук в нашата среда един човек ще каже, Ферари, това е супер. За мен това е представата за щастие. За оня човек там ще е представата една коза. Разбираш ли? Тоест, представите за щастие са от средата, в която израстваме. Това са обосновености. Когато отпаднат всичките тези обосновености, отпада и тази представа за щастие. Той затова Патанджали в Йога Сутра казва, когато казва за 5 съставни части на човешкия ум, казва Вритая, Панчатая, Кришта, Кришта. Тоест това означава, че 5 части на човешкия ум определят страданието и нестраданието. Това е достатъчно. Да няма страдание е достатъчно. Той не ти казва страдание и щастие, защото това са противоположности. Истината никога не е в нея противоположност. Липсата на страдание е достатъчно. Не щастие. Не помня повечето го беше казал, когато говорят за любов, казвам, никога не казвайте любов, тъй като тая дума вече е изключително замърсена. Казвайте не враждебност. Тоест, не да изпитваш нещо любов към даден човек, да нямаш враждебно отношение към него, това е достатъчно. Любов показва пак някакво отношение. Аз и ти. Тоест разделяш. Всичко идва от това разделяне. Оттам тръгват всички проблеми. Изчезне ли разделянето, изчезват и проблеми. А умът винаги е създаден така да разделя нещата.
Плюс и минус, добро, лошо. Аз затова предне на една от моите лекции обичах така да видя Нирвана Шаткам, да видите там какво е написано. Казвам, не съм това, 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 не съм това. Не го е казал само, той не е такова. Такова нещо се е появило в техните тела, както и един булет шах. Даже, може би сега, когато приключен тук и си пребера, тази поема на този булет шах, един суфи, не помня кой беше, това нещо ще го кача, заедно с текста и музика. Текста на български, естествено. Други въпроси? Всичко е ясно. Ами, благодаря за търпението, че ме изслушахте. Тук няма да може сега. Първо не се носят дрехите. Да, в моята зала там е по-подходящо, заповядайте тук и на тези плочки, те са горе-долу не стават. Те самите обувки са много